Отново ясен и кол в края на този курс. Материалът, който слушате в момента, се нарича «Планирам успеха на другите». Защо ни е нужно да планираме успеха на другите? Това е частта, в която малкото е пораснало. Онзи, който първо е бил дете, след това е пораснал, станал е юноша, станал е девойка, млад мъж, млада жена и един ден този човек става родител. Родителят има деца, някого за когото да се грижи. Родителят се стреми вече не само той да оцелява и не само той да живее, а децата, наследниците да живеят, не просто да оцеляват, да бъдат добри хора, нали така? Да успяват, да бъдат щастливи. Ето това прави родителя. Какво прави този, който става прародител? Родител на някой. На някого, който порасва и има свое поколение, свои деца. Той вече мисли две поколения, нали така? Иска и децата да са добре, и децата на децата да са добре. Да са добри хора, да са с добри чувства, да са с добра воля, да са щастливи. Другите хора да ги мислят за добри хора. Другите хора да искат да ги уважават, да искат да им служат, да искат да правят така, че за тях да е добре. Ето това иска един възрастен човек. Ние всички искаме това в края на живота си. Онези, които дочакват да станат пра, баби, дядовци, да имат внуци, не само правнуци, те вече мислят за три поколения. И така. Какво щеш да бъде, ако можехме да живеем по 200 години? Щяхме да се грижим за 5, за 6, за 7 поколения, не така? Да мислим за тях. Представете си, не просто да стоим в инвалидна количка или да лежим. Ние щяхме активно да действаме, ако бяхме съвсем, съвсем здрави, ако бяхме в пълния си капацитет. Ние щяхме да работим, нали? Нямаше да работим до 60 години да искаме пенсия. Щяхме да работим до 250 години, до 300 години, до 350 години. Въпрос, защо това не е част от нашата реалност? Единствената причина е, защото никой не се е погрижил за това. И сега моето предложение е ние да се погрижим за това заедно. Да си представим, че всички онези, които са в нашия свят, не са просто познати, не са просто някой. Те са наши близки. Да си представим, че са наше семейство. Какво тогава означава да планираш успеха на другите? Означава да желаеш на другите успеха толкова, колкото би го желал за себе си. А един родител желая успеха на децата си толкова, колкото и собствения си успех. Един прародител, бабата и дядото обикновено желаят повече успехите. Те са помъдрели, те са изоставили амбициите си, те са изоставили хищните си емоции, хъса, егото, нали? Те са толкова всеотдайни. Най-често. Окей. В този смисъл, това, което ви предлагам, е ние да станем в ума си за сега. Онези, които се грижат за успеха на другите, онези, които гледат на другите като на свои, добре е, дори да не е на деца и на внуци, някой, който се грижи за другите, някой, който отговаря. Така както капитана на отбора отговаря за отбора, така както треньора отговаря за треньора. Има малък отбор, има квартален отбор, но има и градски, има национален отбор, има олимпийски отбор. Представете си вие да сте министър, например. Не министър, който е назначен, а министър, който истински е искал да служи. Откакто се е родил, откакто е тръгнал на училище, през целия си живот е мечтаял само едно, а именно да стигне до момента, в който ще служи. И какво е министър? Министри, някой, който служи. Част от една служба. Служба означава служене, да служиш на другите. Добре, какво искаш да ни кажеш, Ясен? Искам да кажа, че част от планирането на собствения ни успех, да имаме цели, да планираме целите си, е свързано с това да планираме целите на другите, да помагаме другите да планират своите цели. Да постигаме успеха си означава да търсим и да постигаме успеха на другите, да помагаме другите да постигат успеха си. Част от нашия план да бъде да постигаме успеха на другите. И естествено да помагаме така, че другите да постигат целите си и да ги празнуват. Ето на тази транзакция, на тази служба ви предлагам да служим днес. Предлагам ви да помислите за някой в живота си, с когото да планирате, на чието планове да помагате. Да помагате тези хора да избягват неяснотата, да премахват обездвижването, да не допускат повече отказа от това да бъдат онези, които могат да бъдат и да живеят живота, който заслужават. И да помогнете на някой да празнува факта, че е жив,
да празнува силите си, да празнува потенциала си, капацитета си. Как? Като ги използва. Като е това, което е дошъл да бъде. Вие можете да служите на това. И в висшия ни аспект, това би следвало да бъде цел на всеки един от нас. Така че да планирам целите си в един момент, когато стана доброжелател на някого, примерно на приятелите си или на хората в организацията си, моето планиране на цели означава планирането на целите за всички нас. Моето постигане означава всички ние да постигаме. Това правят менеджерите, нали така? И лидерите. Лидерите постигат, те водят. Както в война. Водиш, ти воюваш, а не викаш само напред. Окей? Тоест, вие сте и в битката с тях. Постигането на техните цели е ваша цел. Вие постигате заедно с тях и не можете да постигнете нищо без те да са го постигнали. И естествено, един истински лидер, един истински близък, какво прави? Той е с нас не само в трудните мигове, той е с нас и в празниците. Така че това е да бъдете части от празника на другите. Добре, но ако ние сме чужди, ако ние сме студени, ако ние сме мрачни, ако ние само търсим да постигаме, но не сме част от живота на другите, ако ние не сме познавали близките им, ако не сме познавали техните беди и болки, техните нещастия, недоимъци, тогава как ще бъдем част от техния празник? Ние не сме били част от техните трудности, как ще празнуват те с нас? Ние не сме били с тях, когато те са имали нужда от нас. Как тогава ще бъдем с тях в празника им? Ето всичко това имаме да тренираме отново и отново и отново и отново. Ето това е този ден. Това е наша много виша октава на целите. Това е много висше ниво на целите. Но всеки от нас, рано или късно, стига до там. И затова по-добре е да говорим за това и да го осъзнаваме, да стане част от нашия живот. И постепенно да му позволим да порасне. За някои от нас това, което сега чувате, е немислимо, то е прекалено абстрактно. Но може би след 10 или след 20 години, вие ще си кажете, хей, имаше нещо такова или ще попаднете пак на този материал или на друг сходен. Ще чуете този глас, моя, наясен. Или съответно някакъв друг глас и ще кажете, ти знаеш, ти часто аз съм го чувал. Казвам ви го от собствен опит. Чувам нещо и казвам, ти знаеш, ти, че преди 15 години някой ми каза това. Аз си го спомних сега, но всъщност не е ли било част от моя план? Не е ли станало това част от моето бъдеще? Онова, което съм смятал за абстрактно или за филм или за музика, не е ли станало моя съдба? Защо? Защото нещо е поникнало в моя ум. Някакво семенце е намерило почвата си. И така отново и отново. И това, което сега предлагам, е да направим една много, много кратка медитация. Малка представа. Просто да затворите очи. И да си представите как всички в вашето непосредствено обкръжение планират. Как не се боят да живеят. Как не се боят от бъдещето си. Как са решили да постигат целите си. Не да се отказват. А как? Ще ги преследват. Ще ги преследват не хищно, а като някой, който знае, че му е предопределено да живее в радост и в щастие, в благословията на изобилието. Някой, който винаги ще има план, винаги ще има въображение, винаги ще пожелае да бъде нещо повече, отколкото е бил някога. Да прави нещо повече, с повече хора, отколкото някога. Да бъде, да прави и да има, разбира се. Да има повече. Представете си как хората в живота ви имат повече и във всеки следващ момент имат още повече. Защо? Защото са планирани. Защото са пожелали живота им да порасне и живота на другите около тях да порасне също. Вижте как вашите близки не само си поставят цели, а и как ги постигат. Вижте как приятелите ви празнуват постигането на целите. Вижте се и себе си как празнувате заедно със своите близки. Вижте как празнувате с родителите, които са постигнали целите си, с децата си, които са постигнали целите си, с своя кръг на влияние, организацията ви, всички са постигнали целите си. Вижте се как вие сте доволни, как сте постигнали малки лични цели, професионални цели. Вижте как сте постигнали цели за собственото си здраве, за финансите си. Вижте се как празнувате всички заедно. Добре, усмихвайте се ако трябва. Някои от вас може би плачат, някои от вас може би се смеят. Може би оставате просто равнодушни, без значение. Зарадвайте се. И позволете на тази емоция да се превърне в усещане в тялото, в физиология.
Позволете на това усещане да попие в тялото ви. Запомнете това усещане. Колко е красиво да постигаме целите си. Не само да си представяме, че можем да правим по-добър свят, а и да го правим. Не само да съдим плодни дървета, а и да берем щастливите им плодове. И да ги раздаваме помежду си. Да даваме на нямащите. Да даваме и на имащите. И отново, и отново, този свят да става все по-богат, все по-щастлив. И да, това започна от нас. Започна първо от ума ни. Почувствахме го, представихме си как ще го направим и после започнахме да изпълняваме своя план. Да го изпълняваме постепенно, стъпка по стъпка, крачка по крачка. Всеки път отрязък по отрязък, от една точка до друга точка в пътя на картата си. И всеки следващ път нашата сила растеше. Защо? Защото отбелязахме успехите си. Защото имахме план. Защото не се отказахме, когато ни се искаше да отказваме. Защото продължавахме тогава, когато всички други ни бяха изоставили. И така отново и отново. Когато намирахме надеждата и вярата само вътре в себе си. Когато всичко изглеждаше срещу нас, ние продължавахме. Когато всичко изглеждаше, че се разпада, ние удържахме своята цел, защото стремежът ни е по-силен, дори от живота. И така, зарадвайте се отново, усетете колко богат и силен стана този свят, вижте как стана богат и силен и вдъхновен за вашите близки, за приятелите ви, за всички онези, с които работите. И накрая вижте как цялата страна се изпълва с такива хора. Колко е хубаво, да? И цялото ви същество иска да извика така да бъде. Така да бъде, така да бъде. Запомнете тези вълни на възторг по тялото, вълните на сила, на стръхването. Когато сте готови, пригответе се да отворите очи с сила за своите цели и с широка, широка усмивка за целия свят.